Последните 2 месеца се опитах да снимам най-добрата снимка, с която да участвам в фотоконкурса на National Geographic и я го спечеля. Катерих с какля. Седнахме малко за почивка. Уж сме на 35-та минута, има още 25, но според мен са още поне 40. Още има стръмно, бах му майка. Катерих Караджов камък. Катерих някакви чукари в Тасос. Даже не знам. За да мога да се върна с почти нищо. Какво е фотоконкурса на National Geographic? Какво е фотоконкурса на National Geographic? Ами това всяка година National Geographic правят фотоконкурс. Вие може да спечелите нещо. Последните години може да спечелите един телефон на Samsung. Супер! Има няколко категории. Всъщност не знам какви са категориите. Иначе участвам, Може да участвате с няколко категории по една снимка, т.е. във всяка категория. Едната от категориите е животни, в която исках да участвам, но първо нямам телеобектив, с който да снимам. Единствената снимка, която имам, която не е на добитък или на домашни любимци, е една катерица, снимах в Южния парк. И е възможно най-тъпата снимка, която мога да си представите. То я виждате сега. Следващата категория е инженерни постижения. В които имам снимки, но отново съм много шит. Така си не снимам много архитектура и такива работи. Така че и това отпадна. Следващата категория е мобилна фотография. Тази година е само с телефон на Samsung. Причината поради тази година е само с Samsung е защото си партнират с Samsung и нали сигурно спите какво толкова, нищо, просто миналата година в тази категория спечели iPhone. Така че може би е заради това. Следващата категория е хора. Хора. Аз смятам, че имам доста добри качества за стрит фотограф. Снимам хора, така че предполагам, че там ще се справя добре, предполагах. И идеята ми беше за тази категория да ида в някакво по-интересно място, защото нали знаете, че такива конкурси печелят хора, които отиват и снимат хора, които са по-тъмни от журито. Идеята ми беше да ида в квартал Христо Ботев и да снимам хората там, но не ми остана време. Влезнах все пак за малко в Христо Ботев и успях да снимам най-тъпите снимки, които можах на някакви рандъм хора, включително и този Чичо, който си се подпира на кофата. Участвах с тази снимка. Тази снимка я направих в Рим на някакъв дедак, който рисува някакви обувки. Интересно е, хубава композиция е, светлината е хубава, но липсваше история и за това си я измислих. И освен, че измислих, я писах на плажа и бързах да влизам във водата. И тъй като бързах да влизам във водата, написах хаос с У и още около 15 правописни грешки, което ми гарантира последното място в тази категория и изобщо няма как да спечеля, защото съм олигофрен и защото не гледам какво пиша. И последната категория е пейзажи, в която аз се опитах, наистина се опитах да направя хубава снимка, с която да участвам. Първото нещо, което направих е да хвана моя приятел и да идем във Враца. И какво правихме във Враца? Разгледахме града. Между другото съм доста очарован. Мислех, че ще е бати дупката. Не се обиждайте, но съм бил във Видин. И си мислех, че ще е нещо като Видин. Не беше. Всъщност беше много хубаво градче. Много ми хареса. Ядохме там някакви работи. Аз вече си спомням. Някакъв манджурляк. Това те направо ще ополудем се едно. Беше много вкусен, между другото. Евала. Ако сте във Враца, идете в този ресторант. Ще изпише как се казва, защото просто не помня. След което качихме някакви стълби до някакъв паметник с някакъв кон или конник, без да изненада за никой, е пак за някакъв руснак. Вау, да. Но пък гледката беше много добра и успях да снимам ето този клип. Вижте.
Много готино, а? Там имаше добър контент, но с дрона не можах да направя хубава снимка, а само хубаво видео. Но за жалост видеята не участват в конкурса. Затова решихме с него да отидем до Скакля. Абсурд. Аз ще изпокесвам. Какво става? Дерат на някакви работи. Някакви работи ме дерат. А до Скакля беше еби му май. Значи първо беше адска жега. Уж отидохме, мисля, че беше юни, обаче беше около 35 градуса. Не знам, човек, как става това. Потихме се като прасе. Катерихме се по някакви чукари. Бате, не мога, колената ще ми се изкриват, тъпли си. Аз си мисля, че е някаква обикновена пътечка, екопътечка, нали? А то се оказва, че е скално катерене, човек. Аз такова нещо не съм виждал. Аз наистина си мислех, че ще е нещо, нали, такова смут и да... Опа, че ще падне лампата. И катерим. По пътя видяхме няколко човека, които ни казаха, че няма вода на водопада, но аз съм тъп и казах на моя приятел: не бе, брат, има. При малко ни казаха едни хора, че е много стръмно нагоре. Ние не им повярвахме. Много е стръмно. О, не мой поче. Ние сме едни наркомани в гората без нож. Аз ли съм Леонардо Ди Каприо, къде е баба Меца? Това не е нормално. Та отидохме и беше пресъхнал. Казаха ни някакви хора, че бил пресъхнал водопада, ама аз не им вярвам, ще видим. Значи стигнахме, верно пресъхнал водопада. След това качихме дрона, някаква поляна има отгоре с някакви пасища. Намерихме една дупка, като пещера някаква, нали, в която направихме някакви по-така готини снимки. Значи тук влезнахме. Аз съм 90 кг мъж. То и той. Също така бяхме на пещера Леденика, която беше доста интересна. Изпуснах си камерата, защото съм тъп. Отвън как го надрах. Добре, ти не се ли замисли, че мога падне? Честно ли? Да. Не. Така както и да е, снимките, които успях да направя там, всъщност не можех да ги използвам. Защо? Ами, предишния ден бях гледал един клип за HDR шутинг на моята камера. И си викам, добре, ще пробвам. Никой обаче, включително и камерата, не ти казва, че автоматично сменя формата на снимане на JPEG от RAW. И съответно снимките, които съм правил, са всички в JPEG. И не мога да ги обработя. Това е най-доброто, което можех да сторя. Там беше тотален крах. Нали, едно на ръка, че просто не бяха и хубави снимки. Аз вече тогава почвах да се замислям, че това може би не е моята категория и най-вероятно няма да спечеля в тази категория. Обаче ми се ака. Бате, не знам какво ядох днес, ама еби му майката. Пуснах Любо Киров да му върват малко гледания, нали, реве се, та малко, нали, да буснем малко. Сладур, върнахме се от Враца с нищо. Аз просто приех загубата и се насочих към следващата цел. Следващата цел, дами и господа, е Караджов камък. На Караджов камък отидохме с двама приятели и жената. Прехода на там беше доста по-лек, отколкото към Скакля. Тръгнахме от Света Троица. Да. Там спускахме се, качвахме се, както и да е, снимах през цялото време. Имам доста добри попадения, но не мисля, че попадат в категория пейзаж, а по-скоро nature, ако мога така и се израза. И нали, през цялото време си викам, баси майката, просто не мога да снимам пейзажи. Това е. Сега, нали, напълно наясно съм, че хората, които снимат хубави пейзажи, просто отиват някъде и застават на едно място за няколко часа, нали, хубаво място и чакат слънцето по някакъв начин да падне върху тях и така нататък. Обаче аз няма да го направя. Аз просто отивам някъде и снимам. Това е. Като стигнахме на Караджов камък, стълбите в кавички се бяха срутили. Това нямаше значение за нашата приятелка, която просто реши, че ще се качи като скална коза по това. И нали, ти гледаш го това и след това гаджето и се качва. Аз го гледам и викам, добре, щом тия двамата се качиха, значи и аз мога. Нали? И почнах да се качвам и аз по принцип имам страх от височини. Има една част от Караджов камък, нали, по която се качваш, която е просто отвесна и се качваш с въже. Скално катерене, просто скално катерене. Качването не беше чак толкова зле. Качих се горе, разгледах платото, там гледах, преди това бях гледал клипа на Слави Клашера. Стари дядо
Това няма как да не си го чул. Усетли го това? Така че ми беше доста познато, аз вече бях в дълбините, нали? И както и да е, там си имах още някакви неща, които разбира се пак не се получиха и нали, вече почнах да осъзнавам, че няма да снимам някаква хубава снимка, пейзажна и може би това цялото нещо, което го правя е безмислено, освен че другите снимки се получиха, които не са пейзажни. Както и да е, дойде време за това да слезна от Караджов камък. Не знам как да ви го обясна. Аз имах чувството, че там ще си остана. Аз почнах да слизам, обаче ти трябва да слизаш назад. И като слизаш назад и като погледнеш надолу, и мога припаднеш. Особено ако имаш страх от височини. Значи аз затова не гледах назад, аз гледах просто към скалата и давах лека по лека назад. Нали, стълбите са изкъртени. Ти трябва да навигираш по възможно най-окей начина. Аз бях с някакви обувки от Декатлон, които дал 20 лева за тях и си ги избих 20 пъти, защото навсякъде ходя с тях по всякакви такива места. И не са ме предали нито веднъж, дори на скалата. Аз си мислех, че ще се убия с тях, но не успях. През цялото това време, на всичкото отгоре, носих и раницата си с цялата техника, която е около 7 кг. И аз през това време слизам. И дойде момента, в който аз трябва да хвана въже. И сега всички си мислите, които сте ми гледали предишните два клипа, че ще се спъна и че ще падна. Грешка. Не паднах, не се спънах. Нито един от тези пъти, в които бях и на скакля, и на Караджов камък, не се спънах и не паднах. Върнах се от Караджов камък пак с нищо, но този път поне бяха рол снимките. Както и да е. И следващото нещо, което направих е да ида на море в хубавата ни Гърция. Та в Гърция бях в Тасос. Имах още няколко дни да направя някаква хубава снимка. Не направих. Само нещо мирише на лайна. Сигурно някаква е срал. Мисля, че си изкарах камерата 2 или 3 дни през 7-те, в които бяхме там, в които снимах ето тези неща, но те бяха след като вече конкурсът беше свършил. Иначе можеше и с тях да участвам. В крайна сметка на Тасос реших, че ще участвам с снимки, които съм правил преди. С ето тази снимка участвах в пейзажи. На мен много ми харесва, много съм горд с тази снимка, изглежда много хубаво. Светлината е много готина, цветовете са много готини. Единственият проблем е, че не е в F8 и единственото нещо в фокус е далечината, планината, но това ми беше идеята за снимката. Надявам се журито и хората, които гледат снимките и гласуват за тях, гласувайте ми за снимките. Моля да го разберат. Ако не, нямате вкус. Това може да гласувате за моите снимки, като натиснете линка долу в описанието, двата линка долу в описанието и си въведете имейла, за да потвърдите вота, ако ви харесват. Чай ще се опитам да намеря тъпата бат. Чакай малко. Седи малко. Тук верно смърди на гад. Аз не мога да разбера откъде. Това ли е? Това е! Намерих я! Човек, намерих тениската. Вижда ли се изобщо? Фокусирай! Дано и тази година има тениски, че гледам има никакви награди. Значи големия победител печели дрон R3S. Между другото това е голям даунгрейд National Geographic от миналата година. Миналата година човека на първо място спечели пътуване до Исландия. А сега е R3S, дори не е Mavic 4. Гласувайте за мен, за да не нося само тениски на National Geographic. Това е клипа. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да гласувате за снимките долу, да ударите камбанарията. Последвайте ме във Facebook, Instagram, Grindr. И ще се видим в следващия клип, който се надявам да е по-близък от 4 месеца. Не помня дори кога си качих последния клип. Както и да е. Чао! Това е Любо Киров.